За да разберем как е започнало банковото дело в България, надничаме зад дебелите стени на БНБ, които крият тайните на монетния двор. Стъпка по стъпка ги разгадаваме, като тръгваме по следите на музейната сбирка. Българската народна банка е основана през 1879 година и много скоро започва да играе важна роля в стопанското възраждане на страната, превръщайки се в гръбнак на финансовата система. Фалшификация е имало и в миналото. С цел защита на банкнотите са изобразявани мустаци, брада и коси. Художниците първо са ги рисували на тапи, след което са ги интегрирали в банкнота. Някогашните банкери са използвали и везни за измерване на благородни метали и монети. Имали са и специално място, на което са се секли монети. Сред най-интересните експонати е банкерският метър. На него можеш да видиш колко висок си в кюлчета злато. Ето аз, например, съм висока 48 кюлчета злато. Така е изглеждало типичното място на банкера. Сред най-използваните вещи е била сметачната машина. Как обаче изглежда мястото, където заседава управителния съвет на БНБ? Стените са разделени на пана, тапицирани с червени тапети. Във вътрешното оформление са използвани ясен, дъб и орех. Стъклописът в заседателната зала е с мотиви от стопанския живот на страната и е изработен от академик Дечко Узунов. С този звук започват всички заседания, а това е мястото на управителя на БНБ. Желаещи да видят как е започнало банковото дело в България не липсват. Винаги съм искал да разгледам самата Централна банка, която ни е регулирала, какво е правила за нас и така. Така че от чисто професионален интерес. А също и от културен, тъй като изградата е много стара. Аз се представях, че е строена на 60-70 години, тя всъщност е преди Втората световна война. Сградата на БНБ впечатлява и с часовника, който се намира в чакалнята. Той е първият с електронна система за управление на часовници в България. Само на 143 км от монетния двор в София се намира и още едно архитектурно бижу, в което някога се е помещавал клон на БНБ. И тези зидове пазят много тайни, свързани с банковото дело у нас. Сградата се намира на главната в Пловдив. Построена е през 1909 година от швейцарския архитект Якоб Хайнрих Майер. Салона, оперативният е бил на половината на това, което е в момента. След което 1929 година сградата е достроена. Първата част, която е построена, е била градорец и така наречения пруски свод. Той се долу в строените, това ще... Да, 1929 е достроена, като вече през 1929 година с сградата е ползвана вече стоманобетонна конструкция. След което през 1974 година върху салона са изградени 2 етажа и крилото, което се намира от към улица Заменхов, която в момента се помещава Уникредит. Разширението на сградата се налага след Първата световна война, когато работата на банката се увеличава. Оперативният салон на финансовата институция е достроен от архитект Камен Петков. Макар и да не повтаря формите на Майер, разширението се вписва чудесно в по-старата сграда, а красивата фасада към главната се запазва изцяло. Квадратурата цялата е 4266 квадратни метра. След малко ще видим и банковия салон, но първо се спускаме малко по-надолу. В подземието, където са разположени 3 огромни трезора. Те се пазят от огромни метални врати. Сводовете са пруски, таваните са споени с тухли и метални релси. От подземието по стръмни стълби се качваме нагоре към паричния салон. Там все още стоят масивни дървени маси. Покрити са с дълбок слой прах. Тук са и старите шкафове и металните сейфове, произведени от немската фирма Панцер. Някогашният паричен салон с гишета се намира на партера. От таваните висят 16 полилея.
Старинният часовник с дървен обков, намиращ се точно над вратата, отдавна вече не отброява времето. Застинало е. Точно в 8:25. А дали в този час се е случило нещо съдбоносно? Остава загадка. Няма кой да разкаже.